Аре, маме, кажи си думи, ще развала. Ужас. Идиотки. Играй въргарани. Лека, купае! Купае с тия пръщчета, Очилати и очилатки. Купа, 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 купа! Гледай, кои са дивачки, бе. Не стискай толкова. Аз стискам! Купаш, аз стискам! Идиотки. А и аз да плесна. Пляс, пляс, пляс. Гушката ли е пит? Абе, вие отбор по СУ. Къде? Абе, не са ли еднакви килограмите? Все пак, Да, не може да се пребърза. коя категория ти? Идиотки. Дивачки. А сега ти снима! Махни се! Я се вижте на какво Махни при... се! На моето креватче. Ето къде е моята сайт. Вижте колко е моята Дай сайт. ги го правя! Ето е нейната сайт. Да. Нямам гушка. Смешки Падни, падни! Те е цялата. Идиотки. Е така. Падни! Ще седите. Идиотки.